И здравейте, приятели, днеска ще играем с моя брат. Ще играем на Reload. Здравейте, хора, аз съм неговия брат Никола. Той игра от PlayStation. Никола, покажи им някой емоут. Окей. Друг имаш ли? Е това! Показвай, браво! Я покажи някой друг край да пълни покажи. Стой. Не е това. Това е рай да пълни. Ето го. Хора, виждате ли? Това е там, че рай да пълни. Вие от Chase the World. Напомням, че има раздаване. Да трябва да използвате моя Supporter Creator код, пише го в описанието на видеоклипа. Никола, ти използваш ли моя Supporter Creator код? На който го да ползвам? На Ивчо или на Чая ли? Не. Това видео се... Хора, писете ми... Добре, няма да казвам. Хора, писете ми от TikTok дали искате още видеа с моя брат. Никола, твоето мнение какво е? Ти искаш ли още видеа с тебе? Никола? Да. Искаш ли още, хората ще ми напишат в TikTok дали искат още видеа с тебе, твоето мнение какво е? Окей. Къде качваме? Къде е Чикай? О, не, дай ето. Окей. Мале, колко мразя този мап. Така че ме е тази късичка. Хора, тази игра се надяваме да направим второ или трето място или Victory Royale. Трудно ще направим. Човек. Хора, на мен има човек. Хора, детваме двама сега. Детнахме единия, другия на едновката. Един ботнат. Дет. Никола, сто не дойдеш до мене. Бата, аз тука се бия, убих двама. Не знам какво се случва, страх ме тука да не умра. И така, Але той е скемпи! бомба. Пичове, видяхте ли го това как изкемпи? Ама детна ли го? Не, едно е. Хилваме се, защото много изкемпи. То пичовете тука кемпат, бате. На Reload да кой не кемпи. Убихме го. Хора, убихме един. Аре, Никола, към... Той е брат, че тука дойдоха двама. Аз убих едни двама, ама беха по-отделно. Нали? То на aimbot ли го? И мене. На мене има човек. Аз съм полицейния, бата. Малко един лайк.
Дръж. Един дет. Двама дет. Браво е. Идвам. На тебе има още. Един. Този е на едно. Аз следвам на него. Бати, той ми стреля с импулска. Добре, то на едно Защото е. си изстреляй. Ма той си изстреля с импулска. Мале, отзад има и отпред има. Манка му. Никола! Окей. Едва удържам. Един дет. Следвам. Дет. Къде да лендвам? При тебе ли? Не знам, аз детнах. Идвам при тебе, че има твърде много хора. Дети ли? Дет. Марко! Ясно! Снайперираха ме, внимавай! Моля те, изкри се, внимавай! Крил съм се спокойно. Май, бате. Ние ги четири нас убих петима наведнъж. Аз съм трима. Не левай тук, че и мене ме убиват. Окей. Къде ми е хамъра, бе? Гледам го, Макс. Бате! Айде споменеме. Брат ми Мастър и Снуп е убивал 2 пъти Запла. И с Габри го направя. Само да спомена просто. 1.60 лайк. Сега толкова те снайпа. Бата е! Снайпер съм невъзможен. На едно. Той аз съм на едно, де. На много малко съм. О, човек на мен. Внимавай, че и на мене има. Един. Аз съм на много малко. Чак горя. Бате, внимавай, че аз съм на 6. Дети ли? Дед. Бате. Дръсна, къде няма другия. За сега имам 10 кила. Да ние ги мачкаме. Бедна си, бедна. Къде лембас? О, не знам. Ей, тук до тебе на планината легнах. Ей, тук има една къщичка. 3 пратки има до нас. Tactical. Окей. Форс спре лайфа ли? Хора, връскам се. Ето ме. Брат. Дропър. Син снайпер. Още дроп. Аз ще взема само граплера от тук. Помпа. Има ли хубава помпа? Какво? Не няма толкова добра помпа. Бате, аз имам и тая помпа. О, може ли я? Може ли я? Бате, окей. Ще ги действаме ли? Айде.
Твой това купче, бе. Абе, бате, твой това купче. Брат ми, това купче го има отдавна. Аз никога съм идвал тук, значи. Човек, до мен. На. Отивам го. С гръм се ряза. Той го бе бил. Дет един кентеше тука. Той го бе убил. Кентеле. Ой, имам ли ласкар? Мале, аз ви казвам, с снайпера съм невъзможен. Аз имам ли ласкар? Лила, мишка. Казах, не? На мене. Дет. 143? Лилава спаска. Вземи спас. Спаси ми. Точи тук се опитвам да седна в бокса на един. Защото му набих 143. Ма той ме наби. Стой на едно е. Причай на едно. Браво. Ела тук. Виждай. Има лилава спаска. Отбелязах твоята помпа. Дет ми я беше дал. Иска си хел. Окей. Хел. Не. Аз имам. Тука май това се връща. То не ни хилне с бутилката. Хилвам. На нас. После ще си взема и тията сила. На нас. Внимавай! Бегай, умирам. Ай, тия с бами ме настаниха. Колко кило имаме до сега? 14. Аз имам 9. Аз имам 9. Аз съм 5. Лемни на мене. Тук, че ни спреха бултите. Чакам, че тук има 3 слагат па... Аз лемнах. Не, защо не да... Защо не лемна на мене, бе, брат? Аз сега съм при тебе. Ето ти хубава помпа. Бате, ето ти 2 кила да държиш, че аз имам 3 бит шилда. За сега е добре. Дай малко патрони за помпа. Окей. Ще ти дам и макс. Не, аз искам само метал. Така става. Искаш ли още патрони за помпа? Чак имам 140 и нещо. Дай. Стой. Аз ти дадох много. Да знаеш, че имам 3 бит шилда за всеки случай. То не до 10 Случай на мене не сега. Абе, по-добре да ги пазим, че има тук снайперисти пък. Над нас има снайперисти, внимавай. Има златно SMG. Аз го взех за мините. Искаш ли ласкар за лилаво SMG? Какво? Лиласкар за лилаво SMG, за златното SMG. Лиласкар. Не. Ето. Не искам. Окей. Ела се видим. Мале, чакай, че малко напечено. Напечено е, да знаеш. Какво? Напечено е. Не знам. На мен има хора. Останали са ми само 2 бит шилда. На мен има хора.
На мен. Ще ли бия отдалеч? Снайпнаха ме. Аз съм на едно. Знаеш, тия съм много добре. Бай, бегай. Бегай, бегай. Няма нищо. Няма се хилове. Не, никакви. Свършиха. Ще дойда. А тия са много добри снайперисти. Не знам дали ще можеш. За сега сме топ 3. Що не дойде с Всички грапъра? се подвоили. Ела с грапъра бързо. А, тук, не, има човек. Окей, не. Идвам. Той идва към тебе. Идва към тебе. Хора, май тази идея няма да я ловим. Бата, аз съм сам. Бате! Вижте! И хора, напомням пак за giveaway-а. За сега ще спрем да снимаме. Чао!